Здравейте на всички, аз съм NoTanks и в следващите минути ще ви информирам къде може да се видите да с мен в двете предстоящи недели от към публикуването на това видео. Това ще рече 29 ноември е едната, а втората е 6 декември. Така че ако се намирате в а, рамките на София или поради една или друга причина минавате покрай София на 6 декември и на 29 ноември, сега ще ви кажа къде може да се видим. Така, няма да ви бавя, драги зрители, тъй като аз самия бързам доста. А, така че почвам с магиите. Вуп. Виждате какво пише тук. Ексклюзивно представяне на гейминг продуктите на Acer Predator в България. 29 ноември 2015 и Клуб Club от 14 часа. От 14 часа до 18 часа т.е. от 2 до 6 аз и част от моите колеги от Gplay TV ще се намираме в клуб Ялта, където ще Acer ще представят техните гейминг продукти от серията Acer Predator като това, което ще ни представят мисля, че са, всъщност тук тръгнах да го търся но, но го няма, трябва да разгледам сайта а, всъщност, виждате, настолни компютри т.е. имат десктоп, имат лаптоп, имат един таблет и монитор мониторите може би са повече, мисля, че таблета е само един това няма особено значение ще ви покажат тези устройства. Нови входа е абсолютно безплатен, т.е. абсолютно безплатно. Влизате единственото, което искат от вас е да направите една предварителна регистрация. Тук някои от вас виждат сайта, други за други ще остава линк отдолу в описанието. Виждате, че трябва да напишете съвсем а, кратко. Две имена, имейл и телефон, за да заявите своето участие и реално входа е свободен от 2 до 6. Ще бъдем там с. Моите колеги ще може да поиграеме някакви игри заедно, мислиме да инсталираме на някои от лаптопите Overwatch, така че да мога да ги пробвате от нашите акаунти. А, може да подсъкаме нещо заедно, но като цяло лавче, а, снимки и така готино настроение ще има там, може да ни намерите от 2 до 6. Така че заповядайте на 29 ноември 2015 в Ялта Клуб след 2 часа до 6 часа сме там. Ще може да се видите с мен, за мен ще бъде огромно удоволствие да се штракнем по една снимчица, да се забавляваме, да се видиме, да си поафиме за игрички, за това онова, каквото ни вълнува, нали, в крайна сметка. Другото нещо, драги зрители, което вече го организираме ние, е Let's Play Winter, което се случва следващата неделя след а, това, а именно на 6 декември. От 12 часа заповядайте на последното Gplay TV събитие за 2015 година. Това събитие ще се случи в а, клуб Mixtape 5, където направихме и лунч парт на Legacy of the Void и също ви поканих, ако искате може да дойдете, ако сте го пропуснали, ето сега може да дойдете на 6 декември от 12 часа в Mixtape 5, ето и допълнителна информация за <coughs> турнирите, които ще се случват на място, ще има турнир по Starcraft 2 и по Hearthstone, като ще има и Free to Play зона, а, на която ще може също да пробвате Overwatch най-вероятно и много, много, много добро настроение. Тук има между другото и правила за турнирите, може да ги разгледате, ако искате и имате желание да участвате. Нещото, което е важно да ви информирам е, че това събитие вече, което е в Mixtape 5, има 5 лева вход, т.е. входа не е безплатен. Това нещо тук, което се случва в Ялта, изисква само единствено регистрация от ваша страна и да дойдете на място. Няма вход, докато тук вече има 5 лева вход но все пак има турнири с наградни фондове, така че това е разбираемо. А, така че да, на двете места, едното на 29, и, а, декември, на 29 ноември, извинявайте, другото на 6 декември, ще може да се видите с мен. Едното е от 2 до 6, другото е от 12, тук като свършим с турнирите, аз ще коментирам Starcraft 2 турнира, колегите ще коментират Харстон турнира изобщо ще бъде според мен много яко. Така че. Това са датите, ще има долу в описанието линк и към двете тия сайтчета, които ви показвам в момента. Елате или на 29 ноември в Ялта, или на 6 декември в Mixtape 5. Ще се радвам да се видим, за мен винаги е огромно удоволствие да си поговоря с вас, да си кажем няколко приказки. А пък и именно събитието, което правиме в Mixtape 5 е последното ни събитие за 2015 година. Така че, да, ще се радвам да дойдете да се видим на едно от двете или пък, защо не и на двете събития. За мен ще бъде огромно удоволствие. Няма да се бавим повече. Почти 5 минути чукнахме. Мисля, че цялата информация ви казах. Отново обаче набързо. 29 ноември от 14 часа в клуб Ялта с предварителна регистрация в сайта на Acer влизате без вход. Следващата седмица, една неделя след това, на 6 декември от 12 часа в Mixtape 5 Идвате на място, 5 лева е входа и може да а, участвате в турнири по Hearthstone и по StarCraft 2 и да се видим. Така че заповядайте, тук или там, на който ивент ви е удобно и ще се видим, че за мен ще бъде огромно удоволствие. Сега ви оставям, защото минахме петата минута, вече гоним шестата. Това беше всичко от мен. Надявам се да дойдете да се видим. Чао, чао.